Чувам ли се? Чувам ли се, бе? Ехо. Чувам ли се, бе? Ехо. Чувам ли се? Добре. Исках да кажа, че 10 човека се освинихме да ядеме 100 евро. 10 човека в огромен и комплекс. Не е некъде е село. Голям комплекс с басейн и всичко. Аз не поках снимки. 100 евро. После отидахме в града. 10 човека мелби, кафета, 20 евро. Без пари. Без пари, виж, това са без пари. Сега съм дал 40 евро. Ние 40 евро в Македония. 4 човека няма да може да ги изкарчиме, разбираш? Защото те не са в евро и там ни е много ефтино. Месото беше феноменално и ходил съм в Сърбия толкова много пъти, по-хубаво месо от македонското не съм ял. Бях му страшно много станахме наистина много впечатлени. Бяхме в Делчево, след Делчево един комплекс горе в самата планина. 10 човека с деца, вярвайте ми, това са плата, меса, пържоли, бири, те пиха 15 бири или 16, всичкото беше 100 евро. 100 евро. После отидахме в града, в едно заведение, 10 човека мелби, кафета, води, някакви сладки, 20 евро. За 10 човека сметката с мелби, с кофета, всички пихме кафета, всеки яде мелби. Това са 10 мелби, 10 кафета, 10 води, 20 евро. Взех си заради джилито. Джилито по-добре е бачка с iPhone, отколкото с Android. И затова си взех и iPhone. Аз съм, да. Няма проблем. Не, така не ми трябва. Чао. Кофи, мофи. И тук съм взел рана да имаме, да си апнеме, да си